Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в Виетнам. Днес съм в Хо Ши Мин Сити пред Двореца на независимостта. Всъщност Виетнам става независим през 1975 година. И днес ще ви покажем малко повече този дворец, както и други части от Хо Ши Мин. Добре дошли в Виетнам, страната, която ми промени сърцето. Когато самолетът се приземи в Хо Ши Мин Сити, усещането беше сякаш стъпвам в друг свят. Въздухът беше гъст, пропит с аромата на лемонграс, рибен сос и кафе, смесени с мириса на мокър асфалт след дъжд. Син чао! Поздравих аз портиера на хотела, а той ми се усмихна, защото чу акцента ми. Чао ан ной тен виет дук кон. Здравей, говориш ли виетнамски? Попита той. Извинявам се, ако не съм го произнесъл правилно. Малко... Каман, отвърнах. Горд, че поне знам да кажа благодаря. Виетнам ме прие като свой още от този момент. Приятелите ми тук, Мин, който ме научи да ям фъ с прясна мента, и Чъм, бяха моите проводници в тази култура. Помня как се смееха, когато опитах да кажа «Ан Нюем», т.е. обичам те, с грешен тон. Всъщност мога да изпея дори една виетнамска песен, но това за по-натам. Сега е време да се върнем към мен самия и да ви разведа из Двореца на независимостта в Хо Ши Мин Сити. Okay. А сега е време да ме последвате, за да разгледаме самия дворец. Заповядайте! Сега е време да стана малко ваш тургид. Когато стъпих в двора на Двореца на независимостта през март 2025 година, усетих същия трепет, както преди 10 години, когато го посетих за първи път. Но сега знаех, че тук всяка пукнатина по стените, всеки коридор носи поука. Тази сграда не е просто музей. Тя е жив свидетел на борби, надежди и обединение. Това емблематично място, известно още като Двореца на обединението, е не просто архитектурен шедьовър, но и символ на борбата за свобода и обединение на страната. Сградата е свидетел на ключови моменти от виетнамската история, включително края на Виетнамската война и падането на Сайгон през 1975 година, когато северно-виетнамски танк пробива портите й, отбелязвайки началото на новата ера. Както виждате, в момента сме в кухнята. Преди малко бяхме в бункера. Изключително интересно място. Но това може би все още работи. Като гледам, даже са го използвали съвсем скоро. Една от най-интересните части на двореца е подземният бункер. Лабиринт от коридори, бронирани стени и командни помещения, създаден за защита по време на бомбардировки. Особено впечатляваща е частната кинозала с червените кадифени седалки. Там открих нещо неочаквано. Два проектора Philips FP20, запазени в перфектно състояние. Тук са гледали филми президентските семейства, разказва ми служител, за да забравят за войната, макар и за малко. Така каза той. Дворецът на независимостта е не само исторически паметник, но и място, което разказва за политическата динамика, културата и начина на живот в Виетнам през 20 век. Посещението тук е като пътуване назад във времето, към една епоха, изпълнена с драма и трансформации. Това беше всичко за днес от Виетнам, от Хо Ши Мин. А аз продължавам нататък.
всъщност сега е най-доброто време да посетите Виетнам, тъй като температурите, те са високи, че са високи, но не са свръхвисоки. Тоест 30 градуса, така подгответе се, но няма да стигаме до повече и влажността не е толкова голяма точно сега. Така че март, април, елате във Виетнам. Всъщност не само тогава, но тогава предимно.